Здравейте, добър ден, добро утро, кога гледате видеото. Едно видеокафе за компания. Ще ви покажа моите растения, как изкараха зимата. И ще пием едно кафе. Започнах вчера пролетно почистване. Обикновено го правя в февруари месец. Тази година не намерих време. И вчера сутринта започнах. Сега ще ви покажа растенията след зимния сезон. Както всяка година, аз след зимния сезон, каквото е останало е окей, каквото не ми харесва, сменям и допълвам. Тази година трудно мога да допълня, тъй като всички саксии са пълни вече. Вчера се изпрах тези възглавнички и тези също. Това тук не е ликьосано, ами още е мокро, тъй като сега ги сложих. Това беше обърнато надолу с главата. И още е мокро, дано да не остане такова, но според мен няма да остане. Вижте това как е чистичко и това е същото. Просто трябва да изсъхне. Тази пейка не я ползваме никога, освен когато имаме гости на балкона. Сега тези вечно зелените, аз трябва и да ги поливам. Още е рано за автоматичното поливане. Тези вечно зелените, те винаги си остават такива. Тази още не е тръгнала. Не, тръгнала е. Да видим тази година как, защото това растение е стайно. Но аз го гледам на балкона. Това вече започва пети сезон, пета година. Това борче много е пораснало и започва да ми пречи това борче. Това си е вечно зелено. Миналата година смених пръста и на това, и там на другото, и на борче, на всички, почти на всички. Това цъфти едно жълтичко и е много приятно. Тук има малко тревичка за почистване. Вижте това колко е красиво. Това ми е от неаполитанската свекърва, от нейния двор. Вижте колко е красиво, но трябва да го... Вече е станало много високо. Това много лесно се захваща. Чупиш едно парченце и то веднага тръгва. Пръста не е сменяна. Той е от доста години вече, това растение. Сега в момента името не си спомням. Обича да му е студенко. Лятото става едно мъничко на малки розички, а зимата така се разперва по-голямо. Вижте колко са големи тези розички. И ако го начупя, не знам да ви кажа. Много нямам и време да се занимавам с него. Там имам едно. Това може би ще вземе, ще го изхвърля. Ще го начупя, ще го изхвърля, ще го сменя. Тук имам мушката от миналата година. Това е от по-миналата даже. Това миналата година изобщо не иска да цъфти, защото го бях отрязала, не знам дали беше на края на декември, го бях орязала и цяло лято не иска да цъфти. Това не успях да го орежа, защото цъфтеше и то сега пак цъфти. Ето го. Но малко като го гледам така рахитично, не ми харесва много. На това е важно да му почистваме. Опс, падна на земята, долу, няма нищо. Да му почистваме тези сухите листенца, също така и цветчетата, когато са вече прецъфтели, така да го почистваме, за да стимулираме растежа на новите, които излизат. Това е от миналата година, но вижте какво остана. Това ще го отскубне и ще го махна. Това го разпространих на много места. Един розов, това е розово мушкато, идва от Чиленто, от моята зълва. Но това пък расте много нависоко и прави едни големи листа. Това започва вече трети сезон и не го бях поляла както трябва. Вижте, присъхнали съм от цветчетата, но то цъфти много хубаво розово, цикламено. Тази бегония до декември месец ми цъфтя. Не знам дали ще тръгне пак. Ще я почакам. Сега аз няма да си изхвърлям растенията. Жал ми е да ги изхвърлям, но ще я почакам. Това пак е едно мушкато с тези шарените листа, но от миналата година. Тук имам една бегония жълта. Тази ще я изхвърлям. Не, тази ще я сменям. Ето сега тук имам да купя едно растение ново. Имам тук. Едно ново имам там. Тези ще ги почакам. Няма да ги хвърлям. Тези бегонии цяла зима ми цъфтяха. Миналата година цяло лято, цяла зима, но вече вижте, растението то си даде каквото имаше да дава, така че тези ще ги оскубна и ще си купя две новички. Тук имам същото мушкато, розово. Това е много красиво, но аз просто съм го разпространила. Това е някаква тревичка. Съм го разпространила навсякъде. Това тръгна. Това цъфти в лилавко и е много красиво. Рязано е. Някъде декември месец го орязах.
Тук имам тази моята кипра, много е красива. Зимата ето е изчезнала и сега пак тръгва. Това също е цъфтив лилавко и това е рязано. И вижте какъв хубав здравец имам, който цъфти. Български здравец от градината на моя баща. Тук имам индрише и тази червената детелина, тази кипра, сега не си спомням и нейното име как е. Тя беше напълнила тук всичко, пак ще напълни, пак ще си тръгне. Тук имам друго мушкато, вижте, това трябва да го почистя, за да тръгнат тези новичките. Тук имам едно нещо интересно, сега не си спомням в тази саксия какво имаше, изобщо не помня, обаче не е било това. Това не съм го имала миналото лято, нито по-миналата. Това преди години го купувах и вече не го купувам, защото нямам достатъчно слънце. И тази година, хоп, изникна, ето го. Това е останало някакво семенце от преди 3-4 години, 5 години, сега не знам. И изникна това. Сега с тая саксия няма да я пипам за момента, но няма така да остане. Ще има нещо новичко. Това започва трети сезон. Помислих, че съм го изпуснала, но ето го, че си тръгва. Тръгва си самичко. Това какъв цвят е, дали е червено, дали е пак от розовото, не си спомням, не знам. Ето го моя здравец, как е напълнил саксията. Той иска водичка. Сега ще ги полея. Не иска, не иска вода. Тук пак имам здравец, аз съм го разпространила насам-натам. Тези трябва да измия. Имам 3 такива за свещички. Това ще го изхвърлям, това вече е много старо, ще го изхвърлям. Тук имам от Пазарджик подарък едни жълти минзухарчета, цяла зима с тези зелени листа, но минзухарчета не изникват, защото нямам достатъчно слънце. А вижте там колко е грозно това сивото, тая сива ограда, аз просто не я понасям, но няма как. 2 дифладени, да видим дали ще тръгнат, дали няма да тръгнат. Ако не тръгнат, направо ги отскубвам и ги хвърлям и ги заменям. Нямам вече толкова много търпение. Знам, че едно растение, като го оставим, като му дадем време, то си тръгва, но това е азалия. Азалия, тя иска водичка много. Тръгнала е да се отваря, да видим. Камелията, помните ли миналата година я купихме заедно? Тук имах едно индрише, изхвърлих го вчера. Това също ще го изхвърля. Няма да го изхвърлям и някъде ще го бодна, може би пред входната врата на кооперацията. Ето я камелията. Тя цъфтя. Няколко пъти имах цветчета тази зима, но не съм ви правила видеокафе и не съм ви ги показвала. Ето и тук се тръгна една да се отваря. Миналата година тази я купихме заедно с вас. Това е от тези червените четки. Калистемум, как се казва? Калистемум. Само че при мен цъфти есента. Имам маслинка, вие я знаете, мандаринката. Мандаринката тръгнаха цветчетата, да видим. Тя прави много цветчета и миналата година ли ми даде 10 мандаринки. Та бях много щастлива. За първи път след 7 години ми даде 10 мандаринки. Сега тая година да видим. Чакайте малко да се покажа. Къде ми отиде кафето? Ето го. Ето го кафето. Почти свърши кафето и вчера малко започнах да чистя, но да ви кажа, не ми се иска да минавам киселина, защото имам петна по плочките. Това е от пръста, като поливам и пръста, като излиза от саксийката и стават петна и те само с киселина се оправят. Моята Венера ди Мило, Венера от Венера Милоска. Тук имам Алберо ди Джада, сега на български не знам как се казва. Това е дафинов лист. Това растение, това храстче ми е от 10 години и е растението, което най-много боледува. Той в момента боледува, вижте го. И е много орязано и вече не го понасям такова боледуващо и да взимам да го махам и да си купя едно ново. А миналата година го отрязах в дъно с надеждата, че ще тръгне хубаво, а то пак не тръгва, пак боледува, защото тук светлина ли няма, какво няма, не знам. Тези са мушката от миналата година, пак розовки от Чиленто. Това съм го отчупила, това е растението майка, ето го. И аз чупя и бочкам, и където да бодна, и то тръгва. И сега са ми много тези. Това е едно. Тези са новички, те като прецъфтят се хвърлят. Магданос, той е магданос, сега ми пречи, защото той не тръгна хубаво. Трябваше да го посадя в градината, аз го посадих с аксия и
нещо вече нямам нерви за този магданоз. Ще взема да го обера и да сложа нови растения, нещо, което ми цъфти. Кумклата, всяка година ми дава много плодчета кумклата. Имате видео за кумклат, за сладко, за как го режа. Тази година даже и много плодчета опадаха. Опадаха от дъждове или от какво, не знам, но няма толкова много плодчета, колкото друга година. Ето го, това още едно. Аз съм го боднала и то тръгва и даже расте и бързо. А това го имам от много години. То е беличко, цъфти беличко и е много красиво. Имена сега да ви кажа, аз не помня имена. Хортензията я орязах в средата на февруари. Винаги в средата на февруари я режа и тя тази ще стане огромна. Цъфти в розово, не в синичко, както аз исках да цъфти синичко. Или в синичко цъфтя. Да ви кажа, не помня. Но растението майка е един небесно-син цвят, много красив. Лимона малко боледува. И сега като свърша с вас този лимон, искам да го почистя. Вода, веро замиенена чинии и малко спирт вътре и ще го почистя. Освен това в лимона отдолу, вижте, пак съм боднала от едното, боднала от другото и те тръгват. И това пак е от чиленто. Вижте какви огромни листа прави. Това е розово. Тези ще ги отскубна, защото те правят влага на лимона. И лимона може би и за това да се разболя. Лимончета имам. Колкото да направя една пастиера за Великден, имам лимончета. Но по-малко, отколкото друга година. Миналата година този лимон претърпя едно драстично рязане. Сега тук какво имам? Ето тези съм ги взела сега. Те струват по 80 стотинки едното, колкото да не ми е празна саксията и да имам цвят. Тук ще взимам единето от тези. Да видим какъв цвят ще го взема. Този е издържал от миналата година. Тук имаше един друг. Вчера го отскубнах. Той не е издържа. Някои прекарват зимата хубаво, някои не. Тук още едно такова дръвче имам и тези много ми станаха. Много ми станаха и дразнят ми. И няма вече така да правя, да взимам от една саксия и да бодвам в друга. Тук имам едно растение, което много обичам, но дали ще поникне сега тази година, не знам. Това е от рода на здравеца и цъфти лавко и аз го обожавам. Тези изсъхналите сега трябва да ги изрежа. Такива изсъхнали не е хубаво да имаме вкъщи. И днес няма слънце. Да ви кажа за жасмина, това се казва ринкоспермо и е такъв фалшив жасмин. Миналата година му смених пръста и на двете саксии. Вижте сега този как върви добре, а този не толкова добре. И там имам място котарака да минава, така да минава и да влиза оттам. Това е една буганвелия, която съжалявам, че я купих. Тя сега тръгва. Но съжалявам, че я купих, защото много ми станаха растенията и вече ми пречат. Този жасмин не го виждам много добре. Миналата година му смених пръста и толкова беше трудно. И вижте сега тук как е празен. Той е сух. Тук е изсъхнал. Изсъхнал и празен. То вече става и за бълдисване. Там беше саксията и как се е отпечатало от пръста. Там беше саксията. Тя е такава заъгъл саксия, но аз освободих място за котарака да влиза. Защото той влизаше от тук, обаче му запушиха дупката, нови съседи дойдоха, запушиха му дупката и той не може да влиза. И затова съм направила място оттам. Тук имам една саксия празна, тази саксия ми е за босилек, но още е рано за босилека. Всичко е за поливане, нали? Да. Не, няма да поливам това, няма да го поливам. И така, това е положението. Вчера смених тук на дивана, имах едно друго покривало, сложих това, да ми е чистичко, другото го изпрах. И така, всяка година, дойде ли пролетно време, на една част на саксиите сменям пръста. Едната година на една част, на другата година, защото не мога, това са 70 саксии, аз не мога, просто е много трудно. И се иска време. Напоследък все по-малко време имам, даже и за себе си не ми остава. Сега работя по един нов проект. Наполовината ми е готов. Започва да вали ли? Започва да вали, да. Може и да не поливам. И миналата година похарчих 150 евро за чувалчета с пръст. Аз не пестя пари за пръст, трябва да бъде хубава почва, за да
растенията, случва ми се една година, купих една по-такава по-икономична, по-ефтина и растенията бяха сухи. Пръста беше суха постоянно. Аз не мога да се убия, за да поливам растения, аз не мога да се регулирам. Като сложа пред нещо изкуствено беше, даже не беше пръст. Какво беше това чудо, не знам. И аз бях много ядосана, защото точно същата година бях сменила пръста на почти всички саксии. И такава грозна пръст, която суха. Аз я поливам, тя суха, пак я поливам, тя суха и не мога да се регулирам. Аз не знам растенията кога искат вода, кога не искат, защото тя пръста винаги суха. И вече не се лъжа да купувам ефтина пръст. Искам от най-скъпата обаче да държи. Лятото ги поливам всеки ден, абсолютно всеки ден. Имам си автоматично поливане. Тея маркучета, които виждате насам изкачат. Това е удобно, когато пътуваме. Но не пътуваме. Аз не мога всеки ден да се убия, да поливам толкова много саксии. И с това автоматичното има някои растения, които нямат нужда от толкова много вода. И там пък май месец си играя всеки ден да отварям и затварям. Има ни такива чучурчета и аз отварям, затварям. Кое по-малко да тече, кое повече да тече вода, кое да е затворено, кое да е отворено и си играя с това, за да ги наглася хубаво. И после автоматично с часовник, когато са точно жегите, всяка сутрин 5 часа, 5:30 го регулираме и то си ги полива. И растят си добре растенията. Ето някой сега обаче ще ги сменям. Всяка година така правя. Дойде ли април месец, даже сега още е рано, още няма такъв избор в тези там, не развъдници, как се казва, в тези там, така де, сега не ми идва думата. И като ги видя тези мушката, едни червени, едни розови, едни цикламени, едни такива, и не издържам. И колко пъти съм си обещавала, няма да купя повече мушкато, защото те, дойде ли юли месец, идва една пеперуда и ги унищожава. И като ги видя април месец, едни засменяни, красиви и пак започвам. Та ви кажа, миналата година похарчих 150 евро, защото пък предната година си казах, каквото има, няма да купувам нищо, стига растения. И не похарчих нищо. Пак нещо съм купила, то не може, сега аз не мога, но аз не издържам. И миналата година се убих да сменям пръст, да сменям растения и похарчих повече, отколкото. А иначе всяка година 50 евро, април месец аз си ги харча. Те вече 50 евро, какво ли са, вече са нищо. Сега като казвам 150 евро, миналата година ги похарчих и викам и колко много пари похарчиха. Да, ама вече са едно нищо. Наистина вече 100 евро, като влезеш в супермаркета, 50 евро купиш едно нищо. Те вече парите са, а ние като кажем цифрата не изглежда, а те вече са едно нищо. И вчера започнах така да правя това пролетно почистване. То пък една братовчетка на една леля на дъщеря ми е починала. Братовчетка на баща ѝ, първа братовчетката. Вчера така как се бях разчистила и като ми пристигна съобщението, викам ох. И едно такова ми е малко ми е едно такова не съм точно в настроение, защото като се случи това, започваш да си спомняш епизоди с този човек, който вече го няма. И аз така започнах да си спомням. Прекарали сме 12 години, винаги Великден, винаги Коледа, винаги всякакви празници. Те са две братовчетки на баща и на моята дъщеря и живеят там близо до Помпи. Даже съм ви водила при Помпи да ядем тирамису, да пием кафе. И майка им почина преди няколко години, моята дъщеря, тя много си я обичаше, лелята и тези двете лели. И така, едната си отиде за 5 месеца от лоша болест, отиде си. И винаги аз когато отидох да раждам, бяха в болницата, още вечерта бяха дошли майката и те двете. Когато аз съм била в болницата с дъщеря ми си беше счупила тук на китката улна и радио. Как се казва? Улна и радио. Тук. Та я оперираха в Бамбинджезу, те са пак изтичаха, дойдоха в болницата при нас. Винаги, когато някой е бил болен, когато някой, каквото и да е, за хубаво и за лошо, много такава фамилия, задружно такова семейство. И аз имам добри отношения с тях. Сега няма значение, че не сме заедно. За Коледа също отидохме да ги поздравим и двете. Тя вече беше болна, знаехме. И така, сега
Мислих да излизам, да разглеждам тези растения, да взема нещо, да спирам се до тук. Сега не мога да продължавам. В момента спирам до тук. Даже това, което съм направил съм. Не мога повече да се насилвам, защото времето ми е това, което ми е. И така и ви казах за тази леля на моята дъщеря, починала. И няма да има погребение. Не иска погребение. Аз за първи път чувам човек да не иска погребение. Тя не беше религиозна, никога не е говорила хубаво нито за църквата, нито за свещениците и останала си е последователна. До края няма погребение, без погребение. За първи път чувам, да ви кажа. Но, щом това е нейното желание, така е. Така да бъде. И към края на месеца ще ви покажа моя нов проект. Вече е готов. Ще ви го покажа. Сега се занимавам с това. От много време искам да го направя. И времето е проблема. И тъй като сега нямам време да го направя така, както искам, направила съм нещо, колкото да му дам старта, но сега още не, някъде към края на месеца, аз ще ви го покажа. И ще го видите, става нещо много хубаво, много сполучливо става. И ще ви покажа, ще го видите. Сега с това се занимавам, само че всички тези неща, с които се занимавам, аз оставам без очи. Наистина си оставям очите вътре в моите проекти. Толкова е така трудоемко за очите. Там виждам едно, което искам да го изхвърля. Сега ще ви покажа. Ще го изхвърля, не го понасям вече. Вчера метохте балкона 3 пъти и всеки път, като се обърна листа, защото той е изсъхнал, той е прекалено голямо е станал, изсъхна това растение. Сега ще ви покажа. Ето. Тая папрат. Не я искам вече. Вижте, тя е станала огромна. Това е мъката на художника. Беше едно тънинко и за 3-4 години колко огромно стана. И аз го режа постоянно. Колко много го режа. Вижте колко става такова дълго. Пуска нови. Аз го режа, не го искам вече да ми расте. Стига толкова. Вижте колко много съм отрязала. От всякъде има такива отрязани пръчки. Това ще го отскубна и ще го изхвърля. Стига му толкова. Не го искам вече. Ето го. И вчера 3 пъти метох. Всеки път, като се обърна, листа е тук долу. Никога не може да спечелиш битката с растенията. Те все пускат листенца. Ето, колко и пъти да метат, това сега аз го хвърлих. Сега това не е. Това го хвърлих аз. Виждате ли лимончетата от тук? Да, виждате ги. И така, оставям ви сега да реша какво от всичките неща, които трябва да правя, да реша какво точно ще правя. Да, имам една рецепта да правя. Сега веднага се захващам. Даже и на вас ще я публикувам, защото от месец искам да ви я публикувам. И пусто време, даже и още една пералня имам да просна. И така, се не стига времето за нещата, които искаме да правим. Февруари месец, защото аз преди китайската нова година, не защото е китайска нова година, мен не ме интересува, и защото тогава започва пролетта символично. И измих си всички стъкла. Изпрах всички пердета. Каквото можах, тогава съм свършила, ама наполовина. И сега продължавам. Пожелавам ви един прекрасен ден. Знам, че обичате да пиете кафе на моя балкон, да гледате растенията. Обаче, като имам нови и като си подредя вече за новия сезон, пак ще ви покажа. Може би и да ви водя в един разсадник. Ето я думата, която ми обягваше. Разсадник. Може и да ви водя с мен в разсадника и после да сложа и нови растения. Някой направо ги отскубвам и купувам нови. Искам да ми е шарено, искам цветове тук. Саксиите ми са в различни цветове, да, знам. Да, знам, че са в различни цветове. Имам сиви, имам кафяви, имам черни, имам... там беличките, те са еднакви, там беличките са еднакви. Но вече са много стари тези белите саксии. Това е ръждясало, сега това ще го хвърлям. Ако намеря ново, ще купя, но не знам дали ще намеря, защото това са неща, които ги намираш един път и после не, че ги продават винаги. Вижте, сега имаме една кафява, една зелена, една такъв цвят. Това е кошничка за щипки. Но такава съм намерила. Сега тук не ми се държат саксиите. Тук като закача една саксия, тя клюмне. И не мога. Мога само тук да имам една, вижте, защото тук има едни такива пръчки и тя се държи. Тук не мога да имам примерно и затова имаме тея съм намерила кошнички за щипки, но това преди няколко години, сега даже и не намирам такива. И те тук са мръсни от пръста. Пръста като поливам и като излиза пръст и пръста отцветява. Тези не ми се махат. Не ми се махат, защото не искам да оголвам. Тук искам да ми е пълно, въпреки че е препълнено и претъпкано, обаче аз така искам.
Вижте, тук имам едно петно пак от пръста. От саксията като капе пръста и вижте, изглежда, че е ръждиво. А там ръжда няма откъде е, от какво да е, освен нещо от горния етаж от съседите, сега не знам. Но това с киселина се оправя. А не искам да ползвам киселина. Така че тази година ще си остане така ликьосано. Ликьосано, мръсно. Ето вижте, тук един цвят, там друг цвят, там друг цвят. Тези струват 17 евро една е тея. Една, две, имам 3 такива, купувани не заедно, така в разстояние от време. 17 евро една е такава струва саксия. Ето я. 17 евро. Тея се държат обаче. И тези металните тея се държат само там, където има такива. Иначе така не се държат навсякъде. Та, какво ви казвах? Да, имала съм коментари, всичките ти саксии са в различен цвят, така. Ами да, те са в различен цвят, защо аз не искам да правя полемика за коментари, нали, всеки може да се пише каквото се иска, то е лесно да пише, защото там не се иска никакво усилие, но да ви кажа, ние сме различни всеки ден, всеки един период, нали? В месеца сме различни няколко пъти. Един път искам видя кафява саксия, купувам, един път съм видяла сива и съм я взела, един път те не са купувани заедно. Те са купувани за 10 години. Един път една, после друга, после сменям, после такава. И така се е получило шарена работа. Ето тук може да видите така така цялата тераса може да видите. Там имам там тези неща не ми харесват така как се виждат, обаче така е. Няма как да ги покрия. Там е и пералнята. И ето ги. В различни цветове са, но за момента да ви кажа, може би една по една да взема да ги сменям. Тея кошнички за щипки, вижте как хубаво си седат тук. Кошнички за щипки. И съм ги превърнала в носители на саксии. Портавази на италиански. Портавазо. Хайде, много се разприказваха. Оставям ви. Приятен ден на всички. И аз действам. Имам една рецепта, сега веднага се захващам. Тези дни ще ви я публикувам. Безглутенова рецепта и много вкусна и аз си я правя често. Чао! Благодаря ви за компанията.